рекорд на цените на горивата. Румъния предяви претенции за границата ни в Черно море и поиска признаване на малцинство. Връщат стария режим на изплащане на болничните. Вечер. Вие сте с късните новини на bTV, аз съм Ани Селич. Добър вечер, аз съм Юксел Кадриев. 18-ти час на обсада във Франция. Властите водят преговори с мъжа, обвинен за убийството на 7 души. С последните новини от Франция включваме Десислава Минчева. Добър вечер, предаде ли се терористът? Добър вечер. Терористът не се е предал, не е арестуван, не е убит и не се е самоубил. Има обаче новина от преди 3 минути от моите колеги, които се намират на няколко метра, на няколко десетки метра от мястото на събитията. Току-що беше загасено осветлението в целия отцепен квартал, в целия район и пристигнаха няколко нови полицейски коли на антитерористичното звено. Това означава, че е твърде възможно да има полицейска акция, която да е незабавна. Разкажи ни повече за нападателя. Кой е той? Както знаете вече, в първите часове на акцията, Мохамед Меран много дълго разговаря с полицаите. Това, което знаем за него, той е французин на 24 години, е от алжирски произход. Няколко пъти е бил в Афганистан и Пакистан, със сигурност вече можем да кажем, да, участвал е в тренировъчни лагери. Новото, което знаем за него, той няколко пъти се опитвал да влезе в Френската армия, но не е бил приет в сухопътните сили, за да бъдем още по-точни, но не е бил приет заради криминалното си минало. Той е бил арестуван за няколко пъти за различни леки престъпления. Самият той е казал пред полицаите, че неговите действия са в знак на протест и отмъщение срещу действията на Френската армия в Афганистан, срещу смъртта на палестински деца, поради което атакува и екзекутира деца от еврейско училище преди два дни. Може би много е важно да подчертаем, че тази акция е започнала тази сутрин в 3 часа, защото Мохамед Мера няколко, буквално минути преди началото на полицейската акция, се обадил на Франската телевизия Франс 24 и е казал на колега от телевизията, че се предвиждат нови убийства, нови терористични актове и е цитирал от конкретни градове. Градовете са Париж, Лион, Марсилия и Тулуза. Благодарим ти, Десислава Минчева от Париж, в очакване убийцът пред еврейското училище да се предаде на полицията тази нощ. Най-новата информация е, че на мястото на обсъдение са пристигнали допълнителни специални части, а светлините в района са загасени. В Израел погребаха трите деца и равина, загинали при зловещия терористичен акт срещу еврейското училище в Тулуза. Стотици опечалени се събраха на церемонията в Ерусалим. За церемонията от Франция пристигнаха близки на загиналите, френският външен министър Ален Жупе и представители на френската еврейска общност. Ева Сандлер е съпруга на убития учител и днес погреба мъжа си и двете им деца. Според израелските медии, госпожа Сандлер е останала вдовица с едно дете и бременна с четвърто. Израел приветства бързата реакция на Франция за разкриването на извършителя. Това е най-кървавият удар срещу еврейската общност във Франция от десетилетия. Изненадващо, Румъния предяви претенции към страната ни. Северната ни съседка поиска част от Черно море за своя територия, както и да признаем румънско малцинство у нас. Интервю за местна телевизия на румънския външен министър хвърли в смут София. Изненадващо, румънския дипломат номер 1 съобщава, че трябва да се реши спорна зона с България в Черно море. Съществува една спорна зона за държавната граница на териториалните води на двете държави. Наистина става дума за 17 квадратни километра. Не е много, но между европейски държави, сътрудничещи си максимално в много аспекти, с общи интереси в много области, не
виждам защо тези неща да не бъдат разрешени много бързо. Спорът за въпросната част от Черно море датира от 1980 година и не засяга териториалните води, а икономическата зона в открито море. Дяконеско е запознат с проблема, защото е участвал като експерт в преговорите. Недоумение буди обаче репликата му да се обсъди положението на румънското малцинство в България. След преброяването миналата година, румънски произход са декларирали 1088 български граждани. Те имат своето училище, своята църква, които традиционно функционират у нас. На последното заседание междуправителствено между България и Румъния, този въпрос не фигурираше сред иначе много широкия спектър от въпроси. Според българското външно министерство въпросът ще бъде изясняван при следващия кръг експертни преговори. Официалното становище на Европейската комисия е, че междусъседските претенции се решават преди приемането в Европейския съюз. Цените на горивата удариха нов рекорд.